1000 лева, след 2 месеца искам да взема 2000 лева, например. Но когато имаме дългосрочна цел, имаме мотивация, базирана на цели и визия, аз разсъждавам, аз слагам сега 1000 лева, след 5 години те ще ми се върнат в 10 000. Но естествено трябва да бъде начин през тези 5 години аз да се издържа. Друго много важно нещо е, когато говорим за пари, е свързано с заплатите, които в даден момент предприемачите, които искат да се развиват, трябва да плащат на персонала си. Всеки предприемач, който говори, ще каже, че твърде високите заплати всъщност демотивират служителите. Защото те почват да се мислят за как да си купят нов телефон, нова кола, нов апартамент, всяко много нови неща. И мисленето им е не аз как да реализирам целите на компанията си, която работя, а как да си купя нещо ново. И ако вие ще мотивирате служителите само с пари, това в дългосрочно също ще ви изгледа още сега. Първо, че ще ви е доста скъпо. И второ, няма да ви има желания ефект, защото хората, вие когато не увеличите заплата, един да дадете голяма заплата, те това го приемат за даденост. И искат още повече увеличаване на заплата, което също приема за даденост. И дори вие, ако не им ги увеличите достатъчно бързо или са достатъчно много, те се демотивират. Нищо, че те, да речем, не са си подобрили тяхната работа, тяхната производителност, нали, пословата производителност, която България е много лична, ниска. Ами и се демотивират и това им пада капе лето още повече. Така че заплатите на хората трябва много внимателно да се преценят. И във всеки случай е добре да ги стимулирате, да речем, с бонуси, но не е добре с директно за заплата. Защо така се спецавих и грешниха, не знам. Сега, крайна сметка, кого всъщност мотивираме? На първо място, естествено, трябва да мотивираме себе си, като сме предприемачи. Тоест, ние, поставяйки си някаква цел, трябва да намерим каналите, чрез които нашата мотивация ще е висока. Е така. По-висока от хората, които работят за нас, която във всеки случай ще е по-ниска от нашата. При нас имахме един път интересен разговор с човек от такава ръководния екип. Съдружен си ми в конкретни случаи. Той казва, аз му обяснявам на този човек нещо, после пак тя му го обяснява и той накрая пак не го правя така, както съм му казал. Или, като допълнение, той не се ли сеща, че клиента по този начин няма да е доволен. И тогава... И тогава аз му казах, човек спри, не може да очакваш от хората, колкото и да са мотивирани, да имат твоята мотивация. Това задължително трябва да го осъзнаете. Значи мотивацията на ръководен екип, на собственици, на менеджери, както и да го кръстите, на лидерите, винаги трябва да е много по-висока, отколкото на другите хора в екипа. Това е задължително, защото ако се получи обратното, по-добре продавайте фирмата. Или я затворете, или я подарете, или я дайте на хората от фирмата, които имат по-висока мотивация от вас, гледа от обрат, а вие ходете на почивка. Или се хванете нещо друго. Значи това е дисбаланс. Вашата мотивация да е ниска, на служителя да е по-висока, той няма да продължи дълго. Те ще се изравнят и в крайна сметка вашата ниска мотивация ще свърви мотивацията на вашите хора. Затова много добре намирайте това, което ви мотивира. Например, мен какво ме мотивира? Мен мотивира много положителните отзиви от клиентите, които получавам. Това много ме мотивира.
Другото, което ме мотивира много, е когато идват хора от екипа, при мен или при някои другите колеги от ръководство и казват, дайте да направим един способ да подобрим работата. Това е супер мотивиращо. Защото от една страна виждам, аха, хората оценяват това, което правим ние като компания. И другото е, хората в екипа мислят за компанията и как да я подобрят нейните услуги. Ние сме компания, която е сервис ориентирана. Естествено, разчитаме много на това, на хората в групата. Дори в друг бизнес, пак трябва да намирате мотивацията, това, което ваше мотивира. Следващите хора, които трябва да са много мотивирани, аз съм написал обобщеното ръководство, аз също да се споменах за това. Но тези хора, вие трябва да ги мотивирате. Ние, например, си правим менеджерски такива сбирки. И си говорим, и си спорим, едва не си биеме, не сме се били още, но сме стигали до много конфликтни ситуации, не до много разгорещени спорове. Когато там се ражда истината и след една такава сбирка, мотивация на тях, на всички ни, нараства страшно много. Много е важно хората, които сте в един екип, които имат тази обща цел, да спорят. За мен това е супер важно. Значи, ако вие сте някакъв много силен лидер и казвате, това ще е така, няма мърдане, това във всеки случай ще доведе мотивация на хората в някакъв момент. Че вие не им приемате техните идеи. А в спора, всеки знае, какво се ражда истина. Имали сме много случаи, когато пускаме някаква нова услуга, за която сме спорили със седмици, дали да я пуснем, как да я пуснем, на кой ще я продаваме. Много задълбочено, много спорно. И в крайна сметка се получава много по-добър резултат. Но тук трябва всъщност да прецените вие какъв тип предприемачите. Защото наистина има хора, които начин на възприемане на нещата и те да са единаци. И те имаме много трудно да работят екип. Не казвам, че не са успешни предприемачи. Но ако вие не сте от тях, ако от вас ви трябва още едно мнение, задължително се намерете екип и го мотивирайте. В случая под екип, следващата точка, имам предвид хората, които работят от вас, които не са пряко свързани, работят за вас, които не са пряко свързани с да кажем със собствеността или с менеджмента на компания. Ние при нас мотивираме хората много с личен пример. Тоест, че нещата трябва да се свършат и че ние ги вършим. Като стартираща фирма, точно ръководния екип сме имали такива много интересни задачи, не специфични. За които ще кажете, никой шеф няма се занимава с такива глупости да прави. Всъщност, през тази етапите е точно обратното. Шефът се занимава с всички странични неща. Отначало. Например, освобождаваме си първия офис. Трябва да отиде някой да прибере всички неща, които са останали там. Кой отива? Отивам аз и колегата. Например, но не отива никой от хората, защото те си имат задачи и цели. Те трябва да обслужват клиентите. Има проблемен клиент нещо. Може би нещо сме сбъркали, може той нещо не ни е раздал. Идва човек и казва, тук се пощаваме този клиент, трябва да му помогнем, допуснахме грешка. Аз нямам пред да се влизам в системата и му отговарям на клиента. Клиентът е доволен. Това, което даде е пример, пак ще се върна през нас на стрип с обратна връзка, както така е за Amazon Kindle, не се може да съм безплатен. Значи един доволен клиент ви носи толкова много позитиви и е толкова важна част от маркетинговата стратегия на фирмата, че просто не може да се представите. Значи не трябва да се пренебрегва никой. Трябва хората да са толкова мотивирани, че те да виждат, че помагат на клиентите си, особено ако сте в някакъв бизнес с услуги, където трябва да защита на клиента проблема бързо и той да е доволен в крайна сметка,
за да препоръчат. Особено в нашия бизнес, хостингът, където 75% от клиентите са препоръчени. Всички други клиенти са на бранча с реклами и други активности. 75% са препоръчени. Няма много бизнеси тук, който е такъв голям процент. Тоест, аз колкото и да рекламирам, ще стигна до 20% от потенциалните клиенти. А другите клиенти, за да ме препоръчват, трябва да имам този силно мотивиран екип, който да оставя след работа си в края на деня доволни клиенти. Партньорите му доставчат мотивацията да. Там беше 6. Работа с партньори доставчици всъщност е едно от най-трики неща във всеки бизнес проект. Защо? Защото те със сигурност имат някаква визия и цели, които не винаги, или всъщност дори рядко, могат да се падат с вашите цели. Другото важно е, че партньорите и доставчици доста често да работят, да предоставят услуги и на вашите конкуренти. И тук ви нямате конкурентното единство. Тоест, ако вие работите с един основен доставчик, който ви определя за вашия бизнес, и вашия конкурент работи със същия основен доставчик, вие нямате конкурентното единство. Тоест, вие трябва в този момент или да мотивирате вашия доставчик да ви даде нещо повече, трябва да намерите как да го мотивирате. Там със сигурност обема от продажбите много помага за мотивацията на доставчика. Но има и други начини. Или да се търсите друг основен доставчик, който ще даде нещо повече и дори само това да е различен. Достатъчно е в някакъв случай да е различен. Тъй като нямаме време. На последно място съм сложил как да мотивираме акционери, съм написал, акционери са длъжници. Те трябва да са също много мотивирани. За съжаление, тук има малко опит. Затова, защото реално нашите сътрудници всички работим в компанията, но съм чувал с много приятели, които имат външни хора, които не са директно на daily basis в компанията сътрудници и някои от тях имат много голям проблем, защото особено ако акционерите сътрудници са ви финансови инвеститори, те гледат друго нещо. Те гледат справките. EBITDA, баланса, оперето, паричния поток, възвръщаемост на инвестицията, това се гледа. Цели, мисия, тях това не ги интересува, тях това е само средството за реализиране на профит. И трябва, когато стигнете момента, да се намерите финансов инвеститор, например, това може да е бизнес ангел, ако се стане да е по-лесно, мисия, венчър капитал или някакъв друг тип фонд, трябва да сте сигурни, че ще може да работи с тези хора. Защото ако след това се окаже, че всеки ден трябва да оставите платформа на справки и да обяснявате защо днес са ми спаднали с труда с 3,2%, това със сигурност ще ви попречи, много ще ви повлияе на мотивацията, защото тези хора имат такава тенденция да ви изместят фокуса от ваши ценности към баланса и оперето, за да може те да се реализират техните цели. Това е. Благодаря. Мисля, че няма много време за въпроси. Да, благодаря ви, все пак може да вземем един въпрос, разбира се, поне ако някой има. Един сам. Друго. Само искам да попитам, след като споменахте, че парите при служителите не са най-важното нещо, кои са другите по-приоритетни фактора, които влияят на мотивацията? Аз казах, в смисъл, личен пример, това, че целият екип прави нещо положително. Тоест хората виждат, че тяхната работа носи, виждат положителен резултат в тяхната работа. Тоест компанията трябва да намери начинът да покаже на служителите си, че те се движат в правилната посока. За мен това е основно нещо. Сега, може да се публикувате всички финансови отчети, те така не се публикуват в този случай.
може да сме някакви други изменители, някакви други типа зона синдикати, с които да мотивират вашите служители. Парите са важни, естествено, но не трябва това да е